Стани де. О, да. Айде уж на гаденчета. Слушам те. Сега. Новата. Мъничко черничко, царя от постелата вдига. Царя от постелята дига. Боровинка. Не. Мъничко черничко, царя от постелята дига. Ти да знам, че. Хванахте на къспас. Ти ма преди с тия тъпа. Камъче нещо. Да, съм. Не. Мравка. Какво е това маричко черничко? Направо да ти... Ами ако трябва да ти подскажеш съседи, ще го ти кажа. Ама вкъщи ли е нещо? Не мога да се сетя, човек. Хората трябва да ми помагат. Аз съм вече много зле. Хора, помагайте му то, преди ги познаваше сега нещо. Не мога. Добре, нека хората да кажат ако Ако искаш. може някой да се сети да напише, иначе аз няма как да знам. Ако не, аз ще ви напиша правилния отговор в коментарите. Айде, Айде. Чао!